Резултатът отново е изравнен. 4-4. А в момента на позициите са Филип и Татяна от известните и Павел Геновева от войните. Готови ли сте? 3, 2, 1! Жените са на саловете. В този момент мъжете ги чакат, вързани с вериги. Кой ще е по-бърз? И двете се справят доста добре, но Гени е доста по-бърза. Тя се качва върху платформата, ще извади нейния ключ по-бързо, но Татяна също е тук. Тя се обърка, обаче сега търси мъжето. Даже ще го намери, успя да го намери, но Гени вече започва да отключва Павел. Татяна чак сега започва да отключва Филип. Може би Гени се прави по-бързо. Да, след малко ще го отключи и Павел ще има възможност да скочи. Той скача във водата. Вижте какъв скок само. Напрежението е доста голямо. Резултатът е 4-4. Подкрепа от войните тук до мен. Павел е при наградата. Вече и Филип скача. Той е доста зад него. Павел минава през последното трасе и отива вече към ринговете и ще започне да стреля всеки момент. Филип е зад него. Павел започва. Филип със спринт трябва да го настигне. Павел първа топка. Втора топка. Не, останаха и двете. Трите останаха, обърнаха само. Филип, той успява да се бори една топка. Две топки вече за Филип. Три топки вече за Филип. Четири за... Не, за малко. Не успя... Да, четири за Филип. Горе. Но Павел има затруднение, обаче събаря. Останаха му още 7 топки. На Филип останаха само 6. Вече са 5. Вече са 3. Вече са 2. Вижте какво прави само Филип. Остана му само една. Павел трябва да навакса. Дай ще успее. Филип на крачка. И да, точка за известните. Филип направо размаза Павел в този момент. И резултатът е 5-4 за известните. Курирах, що годе точно, бац. Аз се очудих от себе си. Ти с две обирания ги бутнаме. Поговориш супер, много добре. Браво, Геви! Бяхте много бързи двамата. Трябва ни повече прицелване на тия. Да.